Здравейте, вие гледате Лице в лице. Знаете, днес БСП предложи преизчисляване на пенсиите, но беше отхвърлено от мнозинството. Каква беше целта на това преизчисляване, предложеното от БСП преизчисляване на пенсиите, ще разберем от Драгомир Стойнев, заместник-председател на парламентарната група БСП за България. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Каква беше идеята? Защо предложихте това преизчисляване, при условие, че знаете, че ГЕРБ и патриотите се договориха за увеличаване на пенсиите? Вие какво целяхте? Има разлика в двете предложения. Това, което се договори ГЕРБ и патриотите, е увеличаване на минималната пенсия. Само че освен минимална пенсия има и други пенсии. И силата на БСП е именно в своята последователност. Единствено, ние сме преизчислявали така наречените стари пенсии 2008 година. Сега искаме да бъдат преизчислени на база осигурителния доход 2013 година, защото госпожо Лизова има една огромна несправедливост. Примерно за една и съща професия, примерно даден учител, ако има 40 години осигурителен стаж, има огромно значение кога се е пенсионирал. Ако се е пенсионирал преди 2000 година или примерно 2005 година. Тогава разликите в пенсиите е приблизително около 200-205 лева. Казвате, че за едно и също прослужено време, да, една и съща професия... Точно така, една и съща възраст, разликата в пенсията е огромна. Защо? Това се дължи на средното осигурителен доход, който нараства през годините, който е основна величина в определянето на размера на пенсията. И понеже този средно осигурителен доход се увеличава през годините, се получава и тази огромна разлика между възрастните хора. Затова ние от БСП предложихме, наистина, спрямо 2013 година, да се подпомогнат именно нашите майки и бащи, които, разбира се, са работили честно, почтено, дали са своя принос към развитието на страната. И само заради това, че са се родили по-рано, те де-факто живеят в едни доста трудни условия. Не случайно в България 1 300 000 пенсионера живеят под линията на бедността, която е 314 лева. Аз не казвам, че с това предложение ние ще решим всички проблеми в пенсионната система, но ние, понеже сме лоялни към българските граждани, най-вече към тези, които гласуваха за Българската социалистическа партия на последните избори, ние в нашата платформа обещахме това преизчисляване на пенсиите, внесахме го като законодателна инициатива. За съжаление, ГЕРБ и патриотите бяха изключително добре мобилизирани да отхвърлят този законопроект, който щеше да помогне на абсолютно всички български пенсионери, независимо дали са гласували за БСП, за патриоти или за ГЕРБ. Сега, тук има обаче няколко неща, които трябва да уточним. Първо, вие казвахте, БСП е първата, единствената политическа сила, която преизчисли пенсиите. 2008 година, така, точно така. Знаете обаче отговора на ГЕРБ и на Борисов. Това го направихте на финала на своя мандат и на практика оставихте това да се случи буквално последните дни и това нещо трябваше да го направи кабинета на Бойко Борисов. Не е така. По време на тройната коалиция, нека не се връщаме на там, тогава наистина пенсиите средно се увеличиха, като при спадна инфлация близо с 70%. Там наистина, но тогава икономиката имаше голям икономически растеж, имаше изключително много приходи и това преизчислени случаи 2008 година. Това, че ГЕРБ се управлявали след това, не означава, че те са плащали пенсиите. Тези пенсии сме ги плащали аз, вие, тези, които сме се трудили, защото нашата система е разходно покривна. И никога няма излишъци в тази система. Тоест, когато ние в момента с вас, трудейки се, плащайки се осигуровките, де-факто плащаме и пенсиите на нашите родители. Добре. Колко щеше да струва обаче на бюджета това, което вие предложихте? Това за тази година щеше да е приблизително 400 милиона лева, а за цяла една календарна година за следващата приблизително 800 милиона лева. Е, добре, ама има ли ги тези пари в бюджета? Доколкото знам, имаме един огромен излишък. Управляващите постоянно се хвалят с този излишък приблизително 3 милиарда лева. Само че понякога 3 милиарда, понякога 1 милиард, после стават 2 милиарда, после пак 3 милиарда, т.е. когато те се хвалят, наистина като че ли увеличава средства, но 1 милиард да бъде, наистина той може да бъде покрит с бюджетният излишък. Сега, аз не казвам, че... Тогава целият отива за пенсии. Така, аз не казвам, че когато има излишък, той на всяка цена трябва да бъде похарчен. Но, госпожо Лизова, всеки един български пенсионер, веднага от тези 800 милиона, 160 милиона веднага се връщат в хазната. Защо? Защото пенсионерите веднага започват да харчат тези пари и 20% чрез ДДС се връща в хазната. Още повече, че и те консумират основният стимул на икономическият растеж в страната, именно вътрешното потребление, което формира приблизително между 65-70% от брутният вътрешен продукт. Така че тези пари наистина ще се влеят в българската икономика, но още повече ще позволят на нашите майки и бащи да водят един наистина
по-достоен живот. Не казвам, че пак казвам, не казвам, това ще реши техните проблеми. Така е, да, разбира се, щеше колко да е увеличението средно. Ами някъде на най-старите пенсии, което е най-голямата несправедливост на тези хора, които се пенсионират преди 2000 години. Говорим за увеличение между 17 до 20%, което с годините намалява, докато стигне до 2013 година. Така. С какъв аргумент обаче ГЕРБ и патриотите отхвърлиха вашето предложение? Ими поначало те са против явно подобна водна политика. Те уж обещаха на българските граждани, че ще има увеличаване на пенсиите, но явно мислят за тези, които имат най-ниски пенсии. И пак те няма да изпълнят своето обещание, което наистина е голямата въпросителна. Защо го правят? Защото и двете партии обещаха 300 лева минимална пенсия, сега виждаме, че тя ще бъде 180, после ще бъде 200 лева. Тоест, може би можем да кажем, че те лъжат своите избиратели, докато ние сме откровени своите избиратели. Е, вие сте откровени, защото не управлявате, защото няма вие да извадите този милиард или 800 милиона. Има го и този момент, нали? Разбирате, със сигурност аз не мога да допусна... Не, не мога с вас. Ама аз не мога да допусна, че едно правителство може да увеличи пенсиите на хората и е така на пук, просто ще каже, няма да ги увеличавам. Значи има някаква икономическа и финансова обосновка. Може би всичко е въпрос на приоритети. Ние все още нямаме управленска програма на правителството. Вече кой юни сме, нямаме управленска програма, което наистина доста притеснително. Видяхме, че госпожа Румяна Бъчварова се обръща към администрацията да напише управленската и законодателната програма на правителството. Може би те имат някакви други тайни планове, ние не знаем, но за нас е важно наистина да се подобрява живота на хората, защото когато се лъжат хората, все повече и повече политиците се отдалечават от хората, има все повече увеличава и недоверието към политиците и за това наистина някои хората не са склонни да гласуват. Но чути ли някакъв смислен аргумент, т.е. икономически, финансов, защо няма да приемат вашето предложение? Не, аз нямаше смислен аргумент. Един аргумент е, може би, защото този законопроект идва от страна на опозицията. Добре, нека да видим те какво ще приемат. Но на този етап, това, което идва от опозицията, макар че господин Цветанов декларира, че всичко, което е добро, те ще го приемат, нищо подобно. Те дори отхвърлиха и законопроекта за жестомимичният език, който решава... Той не решава проблемите, но подпомага интеграция на тези приблизно 120 000 български граждани, които имат слухови проблеми. Ние сме една от малките държави, които нямаме официален закон за развитието на този език. И това наистина ще помогне тези хора да се интегрират, да бъдат... да ни дадат своя принос към развитието на страната. Това са глухонемите хора, но и този законопроект безскандално отхвърлен. Добре, сега обаче ви върнат към още един законопроект, който пък ви отхвърлихте и да разбера защо. ГЕРБ предложи мажоритарни избори за следващия парламент. Те го предложиха след като имаше референдум и 2 милиона и половина от гласувалите казаха, ние сме за мажоритарни избори. Да, знам аргумента, че той не е задължителен според решението на съда. Добре, не е задължителен, но в крайна сметка 2 милиона и половина българи го поискаха. Защо отхвърлихте това? Мисля, че всички политически сили го отхвърлиха. Дори и ГЕРБ го отхвърлиха. Как ГЕРБ ще го отхвърлиха? Ще ви кажа защо. Смятам, че те наистина отново се заиграха с очакванията на хората. По една следна причина. Не случайно заявих преди малко, че когато се гласуваха пенсиите, ГЕРБ и патриотите бяха изключително добре организирани. ГЕРБ, 90 народни представители от ГЕРБ гласуваха против увеличаването на пенсиите на българските граждани. 87 обаче гласуваха за законопроект. Тоест самите те, народните представители от ГЕРБ, не бяха организирани добре. Още повече, че ако наистина ГЕРБ държат на този законопроект, те ще направят всичко възможно да убедят и останалите политически сили, най-вече своите коалиционни партньори. И ако има разлика... Това е невъзможно. Значи, те го от първата секунда патриотите твърдяха, че това няма да се случи. Вие го знаете това нещо. Това означава, че ако ГЕРБ държат на този закон, те трябва да развъдат коалицията. Това е наистина един сериозен удар върху коалицията с неприемането на този законопроект. Госпожо Изова, референдума... Вие защо го отхвърлихте? Патриотите казаха, не още преди коалицията да се състои. ГЕРБ беше с ясното съзнание, че патриотите няма да приемат това нещо. И това беше част от коалиционното споразумение. Но вие обяснете, аз съм питала патриотите. Искам да разбера БСП защо не иска мажоритарни. Да, защото ние сме за смесена система. И имаме решение на Националния съвет на партията и следващата седмица или по-следващо, най-много до 10 дни, ще имаме внесен законопроект за промяна на изборната система, 120 мажоритарно избрани и 120 пропорционално избрани народни представители. Ние сме именно за подобна система. Но тук проблемът е следният, че когато ГЕРБ се заиграва така с очакване на български граждани и
те де-факто ги лъжат. Защо? Защото гражданите ще останат още по-разочаровани от ГЕРБ, защото ГЕРБ не направиха, не си мръднаха пръста, дори самата си парламентарна група да организират, за да го гласуват по подкрепа на този законопроект. Референдумът, който се проведе, тук е вече моето лично мнение, и защо получи такава активност, хората, госпожо Лизова, са недоволни от политиците. Тук не изключвам и себе си. Хората наистина имат претенции към българските политици, хората са недоволни, че живота им не върви към по-добро, че някои политици злоупотребяват със своето положение и хората искаха да накажат политиците. Ние считаме, че наистина първо самите партии трябва да започнат да се променят и затова БСП започна да се промени самата себе си. Ние приехме и вътрешни правила, и етичен кодекс, и промяна и на лицата, и на физиономите, които влизат в българският парламент. Нещо повече, дори променихме и уставът на партия, така че лидера да не се избира от конгреса и там да има различни лобита да се споразумяват, а вече се избира от всички членове на партията. Това е хубаво. Всичко е хубаво, което се случва в БСП. Всяка промяна във всяка партия радва обществото. Обаче, защо не се съобразявате с 2 милиона и половина българи, които казаха, че искат мажоритарна система? Вие казвате, ние сме за смесени. Другата партия ще каже, ние сме си за старата. Третата ще каже, Госпожо Ризова, ние сме правова държава. В крайна сметка законите трябва да се спазват. Не случайно този референдум не стана задължителен. Още и за няколко хиляди гласа, минимално количество, в сравнение с огромното количество, което гласувах. Но пак има правила, които трябва да се спазват. Второ, близо 6 милиона и половина са избирателите, българските избиратели. Гласуваха едва 2 милиона и половина. Имате толкова гласуваха и за вас депутатите тогава, и за вас може да кажем, че сте нелегитимни. Всички казаха за. След което мажоритарната система има доста пороци. Не случайно във Франция, тъй като ние искаме едва ли не да следваме френският модел, в момента се надигат гласове, най-вече от Националния фронт, за промяна на системата. Защото не е нормално една партия да става трета политическа сила, да получава близо между 5 и 6 милиона гласа. Говорите за партията на Люпен? Точно така. И да има между 2 и 4 народни представители. Това не е нормално. И затова те започват вече смятате, дебат. Че е заради мажоритарните? Да, това е заради мажоритарните. Те вече искат дебат и да променят системата, да отидат към пропорционален вод. Така че, наистина, всяка една система има своите косури, но не считам, че проблемът е в системата. Проблемът е в българските политици. Дали те са откровени, дали те са близо до хората, дали те чуват проблемите на хората, дали те решават проблемите на хората. И в това, което направи наистина ГЕРБ, е скандално. Те се опитаха да се доближат до хората, но ги излъгаха. Те ги излъгаха. Как излъгаха? Те си гласуваха за. Закона, гласуваха си за. Те можеха да убедят своите партньори. Ако толкова държиш на нещо, ако толкова си считаш, че това на всяка цена трябва да мине, те тогава тази коалиция още от утре трябва да бъде разпусната. Те не могат вече патриотите да бъдат коалиционни партньори. Но явно това не е такъв голям проблем. Явно за ГЕРБ това, че са на различно мнение, не е толкова притеснително. И затова коалицията продължава, защото трябва да се консумира властта. Добре, ако има вълнение обаче, ако има протести срещу вашето решение и отказа да приемете мажоритарната система, как ще реагирате? Ние след 10 дни ще внесем законопроект, който е по-справедлив. Наистина да бъдат 120 народни представители избрани мажоритарно, други пропорционално. Защото в крайна сметка, ако всички сме мажоритарно, познавайки така и в момента обществото в страната и начина на гласуване, съм притеснен, че наистина може да има доста странни личности, които да влезат в парламента, които да не принадлежат на нито една политическа сила и които да определят бъдещето на страната. Защото какво значи странни личности? Ще стане така, че тези, които са престъпници или тези, които боравят с огромен финансов ресурс, купувайки гласове в определени райони, да бъдат и избрани и да намерят своето място в Народното събрание. И това какво им пречи да го направят и сега в пропорционалната избирателна система, ако толкова много искат? Те тогава трябва да се съобразяват с партиите и вече партиите, уверявам ви, преценяват на какви кандидати да заложат. И не случайно българския парламент до момента няма нито един престъпник. Ами, така да се каже, да, няма, понеже няма осъден и няма престъпник. Вие говорите за онези другите престъпници със странни имена. Ами, да, но такава ни е системата, че не осъжда политици, затова наистина няма нито един престъпник. И още повече ще има и партии единствено само на регионално ниво, които ще се появят. Които, примерно, да се знае за тези 5 общини, да се направи на партия, да излъчи
кандидати и съответно върната да се пазарува. Нямате никакви огризения, че въпреки референдума вие сте гласували срещу мажоритарните избори като политическа формация. Огризения трябва да имат от ГЕРБ, че те не защитиха своето предложение. Ние бяхме ясни и категорични, че няма да го подкрепим и бяхме откровени с избирателите. Огризения трябва да има този, който лъжи избирателите, че ще им помогне, а де-факто не го прави. И те го внесоха и гласуваха, но това е друга тема. Благодаря ви за това. Да, нещо важно ли? Да, но с много по-малко народни представители, отколкото да отхвърлят пенсиите. Е, колко малко? 5-6 човека? Но в крайна сметка, ако това е техния приоритет, трябваше да бъдат максимално мобилизирани. Добре, благодаря ви за този разговор.